ходове, ама... Даря малко. Там пак му задната. То се църпаше нещо. От първа. Може от цели. Не, От първа, ама ще я, дай ще го... Снимай, като... Това бе, дето голям викаше брой колко човека ма вадят от препятствието. Айде, дай сега напред с по-голяма скочка. Чакай. Айде, дай на Назаря малко. Таман, ти скарай го тия, човек. Ой, Зоро, стига му ръкоти пък ти е. Цял ден си е за той ветрово мармориш, не мога да разбера. Къде мога го минават и няма го минават тогава. И падаме, какво си мислиш? Таман, не е въпроса в той. Говорил съм с спортни имоти, другата неделя мога да ни отпуснат стадиони Вайло за АТВ-тата да карат години. Абсолютно, да, аз те казвам. Варни, И повече публика може да се събере. Варни, Покрай тревата. започваш да говориш като Жорката. Не, ама, колко сега марморите за някакви такива Не работи? виждаш какво става с едно минаване. После ще пуснат АТВ-тата преди моторите, после ще се обидите да приказвате как някой ви бил изкопал дупки преди той. И заради той сте са били прибивали тук. Не беше го насипим, бе. Това е по-дълбоко, трябваше го насипим. Ама там е въпросът, че с Skyfix не е за късаш, Там ама. въпросът е, че това ти И е сренегата? сликови има отзади. Това е нисичко много, бе. Плюс това и с Skyfix, ако спреш, пак не мога да тръгнеш от хората. Ами той с мотора като спреш не мога да тръгнеш. Не е така. Разковайки препятствията. Да слагаме... Какво да сложим тук? Палетите там. Помой на препятствията. Я бега там, където Не, писня. хубаво е да е. Като ти ви харесва, че го заобикалят АТВ експерти, като заобикалят, защото са експерти. Казах ти бегте, че той ще се опи, види ми вярвате. Да, по-добре се въртите. Аме, оставя го там. Ама е това това АТВ. Ей, там не може да се извини. Тя купа! Кралка! Угаси го. Кога го гаси, дай го изместим. Ам че дай го изместим, стой отгоре и дай го изместим. Дай го. Ай, група помощник трябва да има. Това няма мога. Трябва леко да се минава, много късно. Ама много минавахме, бе. Там беше газ. Чакай, ни дърпаме напред, тя заеб. Ти го приятел. Аз ти дърпам назад. Добре, не го купа въобще.